На днешната дата преди 130 години във Варна е роден героят от Първата световна война Христо Луков. Генерал Луков е български офицер, преподател по военно дело и политик. Участва в войните за национално обединение в периода 1912-1918 година като адъютант на артилерийски полк, командир на батарея и на артилерийско отделение като достига до чин майор. По време на Първата световна война Христо Луков служи в Първа пехотна Софийска дивизия и Пета пехотна Дунавска дивизия. След войните е командир на 4-ти артилерийски полк, началник на артилерийската стрелкова школа на учебното отделение в артилерийската инспекция е командир на 2-та и 3-та пехот на Балкански дивизии. От 23 ноември 1935 г. до 4 януари 1938 г. Христо Луков е министр на войната в правителството на Георгий Кюсейванов. Иванов. Наред с това, ръководеното от него Министерство извършва значителна дейност за оперативното и стратегическо планиране, в това число планове за случаи на война с Гърция, едновременно с Гърция и Турция, за действия срещу Румъния в конкретна обстановка, както и за прикриване на южната граница при гранични инциденти. Разработват се нови нормативни документи, които осъвременяват уредбата на въпросите за бойната готовност на армията, правилници на родовете войски и усъвършенстване на структурата и подструктурите на Министерството на войната и щаба на армията. На 25 януари 1938 е произведен в чин генерал-лейтенант и преминава в запаса. В началото на 1943 г. Българската комунистическа партия взема решение да окаже натиск на определени лица срещу евентуално включване на България във войната срещу Съветския съюз. Изготвен е списък на хора, които трябва да бъдат убити, в който влиза и запасният генерал Христо Луков. Решението е предадено от секретаря на окръжния комитет на БКП в София, Методи Шаторов, на ръководителя на бойните групи в града Славчо Бочев, който възлага убийството на генерал Луков на Иван Бороджиев и Виолета Якова. Вечерта на 13 февруари 1943 г. Буруджиев и Якова причакват Христо Луков пред Кино Роял, след което го проследяват до дома му на улица Артилерийска номер търсейки удобен момент за нападението. Това става едва когато той влиза в къщата си. Боруджиев стреля по Луков от близко разстояние и тежко го ранява, но той оказва съпротива. Генералът хваща ръката на обиеца и го притиска към стената, отстъпвайки навътре в къщата. Якова влиза след двамата и застрелва генерала с още два куршума в сърцето, след което комунистите избягват през съседния двор. Опелото на генерал Христо Луков е извършено в храма на военното училище, като сред присъстващите са цар Борис III, принц Кирил, министри и дипломати. Генерал Луков е погребан в централните Софийски гробища, недалеч от гроба на Стефан Стамбулов.